Но, примерно, аз винаги, колкото и нескромно звучи, винаги имам интерес от женската страна към мен. Покрай предаването обаче се засили адски много. Адски много и получавах ежедневно много съобщения. Дори беше много смешно, защото те тръгват със здравей, как си, нали? Да. Аз няма как да отговарям на всички. Аз ги виждам, защото нали, пресявам комуникацията. Ако нещо важно попадне, да му обърна внимание. Съответно, минавах през всички реквести. И здравей, как си на първия ден, на втория ден някакъв комплимент, на третия ден всичко коста. Разбираш, и аз след един месец бях гинеколог вече, се чувствах. Тъй като вие, че не отговараш и тръгват всичко коста. Ти, както се гледаш, здравей, копа ръв, примерно, и изведнъж следващото съобщение, Виждаш. някаква снимка. Да, доста са агресивни, нямат търпение и те в комуникацията.